Добър ден, уважаеми приятели! Радост е за мен да говорим за духовното и ние го говорим всяка сутрин в 9 часа. Аз искам да ви представя един човек, пътешественик, с който ще разговаряме днеска, който много хора го познават, но за тези, които не го познават, искам да ви представя професор Румен Пенин. Приятно ми е да бъдем гости господин Пенин. в вашето студио. Радвам се, че може да говорим за тази изложба, която е в Софийския университет. Тя се казва фотоизложба, на която е географията, пътешествие и приключения. Точно така. Която е посветена на 125 години от създаването на Софийския университет, 50 годишната основанието на географския факултет и 40 годишната от създаването на катедра ландшафтознание и опазване на природната среда, където всъщност вие сте професор. Да. И бих казал много добър учител, защото преди няколко предавания аз имах среща с една ваша ученичка, Да. която каза много хубави думи и Радвам се, че тя е от Родопите, нали, с турско име. Да. Която... Гилнас, предполагам. Точно Гилнас беше, да. Която разказа за едно пътешествие в Солун. Да, заедно пътувахме. Да. Северна Гърция, посетихме доста интересни места. Бяхме за Метеора говори. Оттам отидохме към Костур, Костурското езеро, след това към Воден, Островските езера видяхме и въобще доста голяма пътуване в северо-западна Гърция и тя беше заедно с нас и много приятно изкарахме. Тя е една отлична студентка и въобще един много хубав човек. Така пътувахме заедно. Но тя казва, че тази година няма да се срещате, нали? В смисъл... Лекции няма да имам още вече, но имам изпити още. Но тя много така съжалява за това нещо, ще няма, но винаги с едно топло чувство ще бъде свързано. И повечето, разбира се, ваши ученици. Студенти, мои студенти вече. Аз казвам ученици в такъв смисъл, че не казвам преподавател, нали? Дори професор в такъв смисъл, но повече учител. Така затова реших така да го заглавя преданието човек, защото човек с главно че, защото са малко хората и все по-малко остават, нали? Хората, които се занимават духовно и които са истинските учители на своите ученици, които един ден стават и професори, и академици. Разбира се. Така ние си говорихме и по пътя тук от университета, нали, до студиото, за много неща, но най-вече за тази духовност и това образование, нали, даването на учителя на ученика. Така. Говорихме си за това, че учениците, когато не са достатъчно добри, нямат право да стават учители. Точно така. Аз много често казвам на мои студенти, които ги изпитвам, и когато не знаят, ги връщам. Аз обикновено не обичам да пиша двойките в книжките и ги връщам по няколко пъти. И когато вече 5, 6, 7 пъти се видим и виждам, че знанията са много, много минимални и минималните усилия, които е положил, не са достатъчни, правим сериозен разговор, след което го моля да се закълне пред Господ и пред мене, че няма да стане учител, защото не може така един слаб студент да отиде и да стане учител на деца за една наука, която е толкова интересна. Тя е много интересна, много приятна, една от най-древните науки, но пък много знания трябва да имаш за нея, за да можеш да я преподаваш. А за да можеш да я преподаваш, трябва да се подготвил. Подготовката изисква да си редовно на лекции, редовно на упражнения и накрая да се представиш добре на изпит. Какво означава тройката? Това е една оценка съвсем формална, за да се продължи напред, за да се стигне до дипломата. И затова много държа на предметите, които преподавам, които са свързани с географията на света и географията на България, както и предмети, които са свързани с проблемите на екологията в нашия свят, студентите да имат знания, конкретни знания, да получат оценката и да продължат тогава напред, за да може да се реализират реално с знания, които са получили в университета. А качеството на Климент Охридски е добро и трябва да става все по-добро, за да може да подготвим кадри, които да помагат за развитието на България и за решаването на проблемите й. Да. Аз искам така накратко да запознаят зрителите и да ви попитам, разбира се, смятате ли се за тракиец? Вие сте роден в септември? Да, аз съм роден в септември, там където река Марица се впуска в Тракия. Да. И майка ми и баща ми са от този край. Майка ми е от село Голямо Конаре, град Съединение, и от нейния род хората са участвали в Съединението на България. Баща ми е от село Канджиево, точно на река Марица, където тръгва в Тракия, в подножието на Средна гора.
Така че в тази част съм живял като дете до 18 години и въобще Тракия ми е в сърцето, защото Тракия е едно от най-красивите места и най-плодородните в света и най-древните в света. Всичко най-мога да кажа за Тракия, защото наистина ми е родно място и много си го обичам. Добре. И като се връщате в детството понякога, кое си спомняте така най-силно, Белег? Детството си спомням, може би природата, това обичам природата. Много обичах да ходя покрай река Марица, да се скитам там из хръсталаците. Къпахме се с моите приятелчета във водата, пък не ни даваха нашите, пък ни се караха. И такива детски спомени, страхотни, свързани с природата около моя град. Също ходихме в Родопите, които са близко на юг, на север е пък Средна гора. Така че района си го познавах още като малък, от чисто географска гледна точка беше любопитно да попадна и да видя някакви нови места. Така че за това съм си получавал и наказания. Разбира се, но пък останаха за цял живот при мен. Да. Вие сте голям пътешественик, гражданин на света, бих казал човек на света, нали, защото все пак гражданин и селянин, нали, ако вземем така да ги смятаме. Нещата са относителни, разбира се. Освен това, човек, нали, с много свободен дух. Сам избирате да пътешествате, сам ги избирате маршрутите. Да, наистина, така правите и с маршрутите. Студентите. Така, аз казах, че преподавам, нали, природата на света, природата на България, знае къде какво има и съм си поставил за цел колкото може повече да видя. След като съм дошли на тази земя, най-малкото, което може да направим е да опознаем. И когато тръгна някъде да пътешествам, непременно се подготвям за това пътешествие. Било с книги в библиотеката, редовно отивам, вадя книги, чета, имам и голяма домашна библиотека, влизам в интернет, ровя и сам си правя маршрута и подбирам обекти, които мене ме интересуват. И така учи моите студенти. Когато някъде тръгнат да пътешестват, трябва да са подготвени за това пътешествие. Най-хубавото нещо е, когато пристигнеш някъде и да те изненадат някои неща, които не си ги открил в книгите. Те са новите. И когато пътешествам, винаги себе си нося и фотоапарат, с който се опитвам тези хубави моменти да ги хвана и след това ги използвам в своята работа, защото много интересен света. Огромен е. Неопознаваем просто. Но въпреки всичко може да се опитаме да го направим. И в резултат на което е и тази изложба, за която вие споменахте. Да. Преди 9 години направих подобна изложба с страни, които бях пътувал преди това. И сега реших, че последните 9 години страните, които посетих, са над 25. Реших да извадя най-доброто от тях и да го представя в тази изложба, във вид на фотографии, които искам да споделя с моите приятели, с моите познати. По време на лекции аз показвам много от тези фотографии и си илюстрирам лекциите с тях, с местата, в които съм бил, тъй като всички континенти учим и хубаво човек да види и да разкаже нещо от първо лице. И затова използвам фотографиите за това нещо. Но като цяло хубавото е, че човек, опознавайки света, така обогатява страшно много себе си. И с това съм си поставил за цел колкото може повече да пътешествам. Пътешествам със свои средства, защото много е трудно в тия времена да се отделят средства за експедиции и подобни неща. Има разни проекти, в които участвам, примерно с Русия и така нататък, но всичко това е до някъде. Има дестинации, които мене ме интересуват, като бих аз попаднал. Аз преподавам специалност туризъм и казвам на колегите, младите колеги, които се учат в областта на туризма, колко е важно да имаш много знания за природата, за хората, за страните, за градовете, за да бъдеш добър в своята професия. А за тях това е страшно важно да бъдат добре подготвени, защото те ще бъдат тези, които ще разказват за България и за света на своите клиенти, бъдещи в туристическия бизнес. И така че наистина да. Това, което преподавам и искам да го съчетая с моите желания да пътешествам, с моето желание да опознавам света и до някъде успявам, защото още много има за посещение. Светът е огромен. Също важи и за България в интерес на истината. Понякога казвам, България е по-голяма от света. Ще ви дам пример, че в България има примерно над 5000 селища общо. В тях съм стъпил примерно в 2000 или 3000 и остава още толкова много да бъде посетено всяко едно кътче от страната ни. До края на живота ще имам неща, които не съм опознавал отблизко, лично и така нататък. И се опитвам и, когато съм в България, също да пътешествам много. Когато съм свободен в събота и неделя, с студенти отиваме по хижите в различни планини, за да може да се докоснем до природата лично. Едно е да преподавам в час по време на лекции, друго е, когато на студентите лично мога да покажа неща, за които съм говорил на лекциите си. Така че тези неща ги съчетавам и обикновено по един семестър 4-5 пъти излизам из природата с студенти и съм доволен от това нещо. Много от тях, които имат отношение, там е лабораторията, в която се учат и опознават природата на България. Да, благодаря за това, което споделихте. Аз искам да кажа за изложбата, че тя беше открита с присъствието на Симеон Ядакиев и професор Александър Федотов. Да. Така че те казаха всички по-отделно много хубави неща.
И мога да кажа, че всичко беше толкова хубаво. Аз се радвам, че ви е харесало. Там беше и професор Паскалев, Разбира неговата се, дъщеря, нали, която е Боряна направила... Паскалева, Боряна работя Паскалева, с нея да. повече от 20 години. Тези хубави книги, които съм донесъл тук при вас, е в резултат на нашето така общо творчество, да го нареча, тъй като Боряна е един голям професионалист. И дизайна на книгите, и оформлението. Част от фотографите вътре са мои, но те минават през обработка и въобще считам, че едно такова сътрудничество между художниците и географите е много полезно в случая. И освен това, аз много се радвам, че точно Симеон Идакиев и Александър Федотов откриха моята изложба, защото това са двама пътешественици също, по душа и по сърце. И двамата пътешестват страшно много. Симеон Идакиев излишно да бъде представен. Дълги години води предаването Атлас и в момента води едно много хубаво предаване, което се казва "Светът и всичко в него". Професор Федотов е човек, който знае 11-12, може би вече и повече езици, обикаля света на конференции, представя България навсякъде, заедно с това опознава света. Така че с тях винаги ми е страхотно удоволствие да седна и да разговаряме за нашите пътешествия. И понякога става така, че и тримата едновременно сме извън България. Като се върнем, пък не може да се открием, но когато се откриваме, е чудесно да може да си говорим за тези неща. Да. Защото човек да обича да пътува е едно, а друго е, когато го прави с определена цел и когато има с кого да го сподели. Може би това беше идеята, тази изложба да я направя, защото иска да бъде споделена с други хора. Ами аз искам да благодаря на галеристката Лидия Влахова. Разбира се. Като домакин, нали, на Софийския университет, като галеристка и изкуствовед, като колега, която всъщност започна откриването и даде думата, нали? Точно така. Лидия Влахова, с нея сме работили преди години. Това е един голям професионалист, който знае какво иска и как да го направи. Помогна и тази година за оформлението на изложбата. И аз съм много доволен, че поработихме с нея, за да може в такъв художествен вид нещата да изглеждат в тази галерия Алма Матер, която наистина си струва, защото там младото поколение на България в Софийския университет минава през тази галерия всекидневно и хубаво това докосване до изкуството на България. Много често има много интересни изложби. Аз ги следя редовно в интерес на истината. Да. И скулптура, и керамика, и публицистични неща има интересни, има документалистика интересна, която се показва там. Така че и е правилно, защото всяка една изложба не се прави лесно, не се прави от един човек. В никакъв случай фотографите са мои, да, ходих наистина, снимал съм ги аз, но пък без помощта на издателство Булвест 2000 нямаше да съществува тази изложба. Там са големи професионалисти. Споменахме Боряна Паскалева, да. Валентина Иванова и въобще ръководството помага от всякъде. Госпожа Венета Христова е главната редакторка и с нейна помощ. Всички тези хора помагат, за да се случи тази изложба. Едно събитие художествено наистина изисква доста труд. Аз искам нещо да споделя с духовността, така и отношението, нали, към изкуството. С професор Паскалев, Владислав Паскалев се познаваме отдавна, нали? Да, вие сте в академията. Да. В академията също. Да, той беше ректор, нали, тогава. Да, да. И когато погледнах книгите, аз не знаех в първи момент, нали, че точно дъщеря му ги е правила и викам каква светлина има, викам, в тези книги, защото това бяха учебници, нали, по география за... Да. Средното образование. Викам, каква светлина има и каква чистота. И той вика, браво, вика, ти го усети това нещо. Викам, то го има в очите, викам, на дъщеря ти. И затова го има, викам, там в това отношение. Така че, казвам го в такъв смисъл, че човек, когато няма сърце, нали, когато няма душа, той и да е много добър професионалист, няма да се чувства това. Разбирам напълно какво иска да кажете. Да. Нещата, които човек ги върши, трябва да ги върши отвътре. Да идва духовното отвътре, което е ръководещо начало. И когато си обича професията, когато си обича науката, в случая и така нататък, нещата върват. Просто върват, защото той е вътрешно. Човек го усеща и знае правия път. Научва го, може би, в началото, след вече го знае този прав път и тръгва по него. Така че, когато става въпрос за сериозни неща, като учебници за средното образование, безспорно трябва да бъдем много внимателни. И с Боряна Паскалев сме обсъждали всяка една картинка, да наречем, която е в учебника, всяка една илюстрация, която е вътре, защото трябва да бъде максимално информативна от една страна, а от друга страна максимално художествена. Тие неща трябва да се съчетаят, за да може да стигнат до сърцето на детето. И така направих една поредица от учебници, вече около 20 години сътрудничам с нея и надявам се тази поредица е успешна. В училището на България учат по учебниците на Булвест 2000.
нали, учебниците по география, така че смятам, че наистина точно с Боряна имаме това, за което ви искате да кажете. Художественото съчетае заедно с научното и едновременно с това някаква духовност, която да бъде предадена. Това става с голямо желание, когато човек работи. Професор Паскалев също има невероятни книги, аз много добре познавам неговото творчество. Има разкошни шрифтове, които той е създал и така нататък. И винаги ми е било удоволствие да контактувам с това семейство, тъй като и госпожата Минушка Стоева, съпругата на професор Паскалев, се занимава с подобни неща и аз се помня още от дете като име в списание Наука и техника, примерно. Така че това е едно семейство, което се раздава за идеята художествено да бъдат представени нещата в България. Добре. Още малко ще оставим така загадка, нали, какво ще видят зрителите днес, защото аз самия видях много неща и всъщност ако имат възможност да посетят, нали, изложбата, ще бъде много добре. Защото там нещата са много ясни. Но на мен да ми направи впечатление именно точно това и това, затова искам да кажем, че възможността човек да обикаля, нали, и то с собствени средства, това е, така да се каже, нещо, да дадеш вътрешно от себе си. Ти късаш просто нещо от себе си. Скъсваш с нещо друго, за да го направиш. Думата е приоритет. Жертва. Всеки човек има някакъв приоритет. Да, и може би някаква жертва. Но може би това е най-красивото, нали, човек да може да пътешества. Защото аз в основата си, нали, като човек, който се занимава с изкуство, правя, нали, и в керамиката, и в живописта, и като водиш, вярвам, че това също е изкуство, нали, което с хората, което, нали, става. Това представяне по този начин. Все пак, за мен може би най-силно е пътешествието. И аз като дете съм искал първо в Родопите, нали, да изуча там местните пещери и така с децата още. След това вече, когато съм имал възможност да излизам, нали, в различни страни, мисля, че това може би е в основата да можеш, нали, това, което ти е дадено божествено, да го познаваш. Съгласен съм. И да ни казваш, примерно, че най-доброто е тук, където си се родил, нали, и ти е корена, нали. Не, хубаво нещата да сравняват. Сравнението е основен метод в географията. И когато пътешествам, не мога да не сравнявам нещата. Виждам и хубави работи, по-лоши и така нататък, но обикновено си казвам, че най-дълбоко сърцето ми е България, което е истина. Да. И от погледа на България, от висотата на България гледам останалия свят. Аз си представям България като едно много високо място, от което гледам на целия друг свят и всички останали континенти. Така че по този начин гледам нещата, отивам и отново се качвам и се връщам на върха. Слизам надолу, разглеждам всичко и обратно на върха, за да мога там да го осмисля. Добре, и още един въпрос. Тук има, нали, на масата, те, уважаемите зрители, виждат и много книги, но има и карти. Да. Аз вярвам, че човек, ако се сложи, нали, карта в къщи и всеки ден гледа едно место, което иска да го посети и се моли, един ден ще отиде. Вие какво мислите? Така е, от дете съм така. Ще ви кажа, че като дете баща ми беше купил един атлас и вече преди да заспа под одялото с фенерчето, както правят обикновено децата, когато не им дават да четат, се ми забраняваха и си пътешествах по картите. И още тогава доста така бях напреднал с това кое къде е, колко е далече. Много обичах по мащаба да изчислявам колко е разстоянието между две пристанища, големи, примерно и подобни неща. Така че и почва човек да си мечтае, гледайки картата, гледайки цветовете на картата, отделните страни, самите наименования. Чуваш Джакарта. И ти си иска да отидеш тази Джакарта някой ден в Индонезия. Ето, минах след това 40 години, за да отида в Индонезия, но отидох, нали? И така че гледайки картата, човек започва да мечтае по нея. И не е хубавото нещо, след това нещо да го осъществи. Затова естествено това, което казах, нещо трябва да откъсне от себе си. Трябва човек и всяко едно семейство може да го направи, всеки един човек да има някакъв собствен фонд, да го нареча пътешествие. Да го остави на пари част от средствата, които има. Може да се съберат за по-дълго време, за по-кратко и в зависимост от тези средства може да реши къде да отиде. Някъде да види нещо ново. Ще бъде планина, река, ще бъде град, нещо културно от света ще посети, което е чувал за него. Нека да си позволи това нещо. В този живот трябва да си позволяваме тези малки празници, наречени пътешествия. Аз се опитвам да го превърна живота, както е казал Хемингуей, безкрайен празник, нали? Да. Но е много трудно се получава. Опитвам се поне. Така че наистина картата е нещо, което те кара. Целият ми дом вътре из къщи страници са в карти. Просто живея в такъв свят. Карти и книги и по-малко място за други неща, както и сувенири от пътешествия. Когато стана земетресението миналата година,
Една от тези книги, които така съм се опитвал да сътворя заедно с издателство Буловест, ето тази география на Южна Америка, падна върху главата ми. Доста силно падна, но така ще си спомня земетресението, запомних с това. И казах, ако не бях написал, нямаш да му удари така силно. Така че ние такива неща свързваме, защото пък и земетресенията, това е нещо природно, което го учим, знаем, че е възможно да се случи и така нататък. Неща, които са около нашия свят много любопитни и интересни, но за да може да разсъждаваме за тях, трябва да имаме и една основа от понятия, една основа от термини, които да употребяваме във всяка наука. Ето защо географията изисква много точна терминология. Тя е и точна наука. Така че това означава студентите, за да бъдат подготвени добре, да научат основни понятия, основни термини, да борават с тях и да могат да представят информацията, когато се наложи, ако са учители, или в своята професионална работа да борават с тях. Особено сега, когато работим с колеги от много страни на света, по различни международни проекти, ние трябва много добре да познаваме езиците. Това беше една от причината да направя 2 речника, които считам, че нашето образование имаше нужда от него. Географското образование, един е физическа география и ландшафтна екология, терминологичен речник, а другия е многоезичен речник. Речник, в който срещу съответната дума в областта на географията, например река, езеро и така нататък, български, руски, френски, английски и немски. Тоест тези езици, които са работни в Европа, с които работим с нашите колеги, за да може да използваме тази терминология. Естествено, това ми отне доста време. Работих с колеги, които са специалисти, за да може да създам тези речници, защото много е трудно. Това е съставителска работа. Човек ползва много литература и в интерес на истината до някъде дано съм успял, защото мисля, че трябва да вървим напред. А това изисква в науката по-голямо задълбочаване. Благодаря. А сега да видим какво ще удари от екрана. Добре. Фиджи. Това е на остров Фиджи преди 2 години с моята приятелка Елеонора, с която пътуваме много и тя е моята логистична помощ, така да кажа. Едно хубаво местенце в Океания и това, което виждаме на екрана е една къщичка, която е характерна за този район на света. Това е в столицата на Фиджи, Сува, един така колониален град, запазен. И въобще Фиджи е много интересна страна в Океания и истината е, че в момента почти 50 на 50% населението е фиджийци местни, но индийци, тъй като англичаните след 1850 година в този период започват да докарат много от Индия, много роби, буквално, които да бъдат на плантациите. Заточват точно така, в плантациите за тръстика. И сега те са половината от населението. Това е един проблем, който предстои пред Фиджи. Хората живеят мирно за сега и съжителстват, но виждам големите различия. Хора от улицата, като навсякъде, за лъскане на обувки. В миналото ги имахме тия неща, почти изчезнаха в България, вече ходим с навъснати обувки. Много обичам, когато тръгнем по света, някакви плодове да опитвам, някакви смисъл кулинарни изкушения. Това е хлебно дърво, това е плод от хлебно дърво, от него правят много хубава супа, например, това, което виждаме в момента на екрана, а пазарите са невероятни на Фиджи. Човек може с часове да се разхожда от тях и да опитва какви ли не неща, за които само е чел, а за някой дори не е чел. Не обичам да ми изненадват разни видове вкусове. Дамата, която виждаме, е мис Фиджи за 2010 година. Тази дама представяше страната. Абсолютно случайно, че в хотела, който бях отседнал, беше и тя. Правеха и фотосесия и направих 10 папарашки снимки. Използвах. Много красива дама. Младежи от столицата в така много весел народ са фиджийците. Вечер сядат на китари. Сравнявам ги единствено с кубинците. В Куба така се чувства, както и в Фиджи. Обичат морето. Улични музиканти. Ето това, за което говоря. Ето един от тези музиканти. Качи се в автобуса момчето, за да изкара някакви пари. Беше много симпатичен човек, който пя от сърце и душа. Въобще фиджийци са много гостоприемни хора. И още един свят, в който човек може да спреста дълго време. Ето, когато отивам, исках да видя природата около Фиджи. Тук има големи рифове от корали и с това съоръжение, което виждаме, Йоло Сабмарин, жълта подводница, може да се види красотата на морето около Фиджи. Пътувахме няколко часа наоколо с това съоръжение. И въобще в този целия район, от друга страна, самия остров, ето тези малки хубави острови от корали, коралови острови, в които има малки хотелчета за почивка. Отиваш на един остров, може да изкараш 2 седмици без да излизаш от него. Има обслужване, всичко и така храна. Просто ти и морето и небето. Стоиш и си почиваш. Това е едно от красивите места. Аз не останах 2 седмици, бях няколко дни, но не беше малко.
Да. Ето, пак част от местните хора, които така от сърце и душа се раздават, пеят местни песни. Голяма част от тях са ангажирани вече в туризма, защото на Фиджи голяма част от дохода е именно от туризма. Обикновено са американци, западноевропейци и така нататък. Естествено, трябва да има атракции. Фиджийците умеят да го правят. Много непосредствени, много експлозивни хора с чаровна усмивка винаги ще посрещнат. Естествено и в ресторантите има местна храна. Така съм направил някои снимки от един танц, много любопитен. Млади мъже, така сутрин и вечер имат две представления на тези островчета, минават с лодките и въобще тече един живот, който е свързан с туризма. Ето едно място, което е рай и мечта за много хора да отидат и си починят на морето. Един шезлонг да се излегнеш, да се падеш от сянката и пред тебе едно не особено дълбоко море, тъй като там е коралов риф, както казах, и тук няма големи дълбочини наоколо, но пък има акули и трябва човек да внимава. Да. Има си опасността. Това е едно фиджийско село. Иначе главните острови на Фиджи са от вулкани. В подножието на един от вулканите. Те са затихнали вулкани, разбира се. Едно типично фиджийско село. Но повече от населението вече е отишло край брежето, занимава се с туризъм, работят в различни предприятия и като цяло тези села лека по лека изчезват, както нашите села. Обезлюдяват се. Но това село бях щастлив, защото аз, когато казах на туристическата фирма, че желая да видя вътрешността селище, и те казаха, добре, ще направим така едно пътуване специално за вас, защото малко се интересуват как живеят нашите хора. Напротив, попаднах вътре в един много интересен свят, много мили хора в едно училище. Видях как учат география, видях карти какви ползват. Беше ви любопитно да попадна толкова далече от България в едно училище, което веднага ми е близко и можах да се свържа с колеги в това отношение. Чудесно. Вярвам, че това, което чуха уважаемите зрители, така им е дала възможност за тези, които са си мечтали, може би, за това място да... Пожелавам го, аз винаги казвам... Да отидат вече, зрително са отишли. Аз и това казвам на изложбата. Харесайте си на кътче и си поставете за цел да отидете. Да. Естествено, на мен професията и го изисква, но аз и го искам вътрешно и затова толкова пътешествам. Но всеки един може да си позволи едно пътуване в живота си, поне далечно, примерно, ако желая да бъде. Какво е за вас провокацията и коя е най-силната провокация от тези пътешествия, които сте правили? Провокацията може да бъде посрещната по различен начин. Ако казвам, примерно, преди 2 години исках да отида в Мали и точно бях така оправил нещата и станаха едни неща от влекои чужденци французи в Мали. И когато тръгнах за там, обаче аз много не се замислих. Даже в National Geographic бяха публикували неща, които така в този район е опасен и всичко останало. Аз бях решил, че ще отида по река Нигер, ще отида в Джене, където е най-голямата постройка от кал в света, ще отида в Бамако, столицата на Мали и преди това обаче стана така, че се организирахме с туристически агент от Мали да тръгнем от Сенегал. Долетяхме до Дакар, оттам с кола около 5000 км, син раздрънкан Мерцедес и с водача от фирмата обикаляхме. Да. Беше голямо предизвикателство това нещо, но когато стигнахме до един момент по река Нигер, в който казаха, не може да отидете към Томбукту на там, защото там в момента е доста опасно и така нататък. Аз казах, да продължим, така не сме стигнали от тук. И той каза, не, просто ми е забранено, в никакъв случай не може да отидем и така нататък. И тогава аз му казах, добре, аз познавам страната ти, извадих му картата и казах на другите места, които искам да отида. И така попаднах в повече селища на Догоните, за които бях тръгнал да ги видя, тези невероятни племена, които живеят в Мали и които имат информация за произхода си, какво представлява света, имат толкова интересна информация, дошла от различни източници, вероятно, доста е писано с Догоните. Видяхме, тази информация се съхранява не от обикновения Догон, а от хугоните, които пък са техните водачи. Да. Не бих казал религиозни, повече духовни водачи и едновременно хора, които пазят това знание. И така по-дълго време изкарах в Плато Бандиагара в Мали и се запознах с тези невероятни хора. Това беше провокация от такава гледна точка, че едното нещо ме спря за да видя нещо, но пък научих нещо повече за друга част от страната. Това е на границата точно с пустинята Сахара и много интересни хора, много интересен начин на живот. И на мен ми харесва много повече този начин на живот. Дори самите хора не осъзнават колко е по-истински, колко е по-дълбок. Цивилизацията съвременната до някъде е стигнала до тях. И по-добре да спре до там. Защото съвременната цивилизация на тези народи не носи хубави неща. Така читам. Аз знаете тази година какво стана в Мали. Влезаха френските войски, проблеми с групировки от туарегите, които желаят да се отделят и така нататък, но пострекавани от Ал-Кайда и подобни неща има доста сериозни в Мали. Но тази страна ми остана сърцето. Наистина е една много интересна страна, в която може да се види много и да научи човек много за Западна Африка. Тя е била френска колония, безспорно френското присъствие е останало в някаква степен, но хората са толкова добри, толкова искрени, живеят толкова бедно и толкова истински с вода, с хляб, който си правят. Французите си научили да правят франзели. Правят много хубави франзели в Бамако, по-хубави, отколкото в Париж. Да.
Това е точно от Мали. Невероятно скални образования. Това е в Плато Бандиагара. Много харесвам, когато ето попадне на подобно нещо. Къде другаде човек ще види подобна скална гъба? Поне може да бъдеш на сянка и къде ли не. Това е склад за храна, която догоните съхраняват храната си в тези складове, живеят по този примитивен начин, който ще проличи вероятно и от другите снимки, но пък точно това е хубавото. Човек да може да види как наистина все още са съхранили своя начин на живот с годините. Ето една жена с малкото си детенце на ръце и как на главата. Това е нещо нормално. Всеки там на главата носи какво ли не. Как успяват да балансират? Ами още от малки. Аз видях момиченца някъде, може би на 4-5 годинки, които с главите си носят. Това също много. Това е в дома на един ловец. Всяко селище си има свой ловец. Той отива и търси животни в околността и след това част от тях ги дава на своите близки. Какво ловуват обикновено там? Разрешено ли е ловуват? Има диви зайци, малки диви зайци, има животни, няколко гризача, ловуват, да, обаче все повече намаляват животните. Те не разсъждават по този начин. Всеки си знае неговата периферия, в която ловува и казва, че достатъчно животни има всяка година. Тоест те ги оставят да има популация известна, за да може да продължат. Ето част от тези догонски селища, които се виждат в момента. Наистина, тук този съхранен свят позволява на тези хора все пак да си запазят и духовното. Те слушат своя водач Когона и когато имат проблеми, отиват при него. Който той живее извън селището на едно високо място и всеки ден му носят храна. Малки дечица оттам, толкова са добрички и мили. Аз, когато пътешествам, винаги нося някакви сувенири. Ето училището, колко ми харесаха. Това е класна стая. Тя е една единствена с основно географски карти. Запознах се с местния учител, беше много любопитен разговор. Накрая оставих някаква сума, за да може да купи и нови карти. Аз, когато пътувам някъде запознавам с такива неща, след това им пращам от България книги. Обикновено на английски или в случай на френски език. Купувам ги тук пред Министерството, знаете, пред Министерския съвет има една хубава книжарница, където се купуват такива издания за България и им пращам обикновено. Неодавна преди 10 години вече станаха, изпратих в Кения. Това са местните хора в тази част на Мали. Тук сме нещо като ресторант. Всичко става с ръце. Двамата, които виждате, се хранят с ръце, просто бъркат вънка, хвърлят, вадят. А за нас ни дадоха вилици, за по-културно. И по една чаша местна бира. Местната бира много се отличава като вкус от нашата. Ето това са постройки от глина. Това е един район, в който се строи изключително всичко от кирпич. Както и ние в миналото имахме такива доста постройки, да вече изчезнаха. И просто наистина човек попада в свят на по-естествени материали. Няма магазини за строителни материали. Правят керамика? Да, така. Това е пъпешево дърво или папая. Много хубав сок. От него много вкусен и затова, когато пътувам, винаги местни неща опитвам. Хората тук с удоволствие даже исках да си купя. Ето го Хогона, този, който ръководи селото. Любопитното е това, че той много често трябва да вземе много сериозни решения. Отиват при него, казват какъв е проблема и каквото каже той, когато те сами не могат да го разрешат. И това е човека, който пази знанията на догоните, за това, че те са дошли от небето, за това, че те са се разпространили и чакат отново да се върнат да ги вземат и въобще да ги посетят тези, които са ги донесли на земята. Дечица от този район, много симпатични. Аз обичам да снимам и лица на деца и ги показвам на студентите и те обикновено реагират много положително. Ето място, където се събират около кладенеца за вода. Сутрин рано хората идват, жените тук общуват, знаят какво е станало в селото, обсъждат го бързо, взимат водата и отиват да готвят, да чистят, мъжете обикалят района. Няма предприятие, както може да си го представим в България, да отидат да работят или някъде така. Просто обикалят района, събират съчки, продават или нещо купуват, правят пазари. Това е една църква. Един мъж, който е работил в Белгия, връща се в селото, прави малко хотелче и тази църква. И хотелчето му представлява една глинена постройка, в която така трудно може да се каже, че е хотел, разбира се, но пък е много оригинален. Един голям бидон с вода и отдолу под него банята, разбира се. Да. И почти на земята се спи. А това е на местния ловец, който бяхме на гости. Това е неговото оръжие. Човек ни посрещна с една бира местна, която си представете разредена као с малко спирт. Много така приятно за пиене, всеки случай. Човек да утоли жаждата си. Да. Аз обичам да опитвам такива неща, не е много препоръчително, но ето го този ловец е хванал една маймунка и я беше вързал с синджира, който се вижда. И аз му казвам, защо трябва да бъде вързана? Казва, не, това ми е трофей. За да ме уважават, те трябва да знаят, че аз мога да ловувам и наистина правя всичко за селото, което е необходимо. Той има свой начин на разсъждаване към природата.
Ето го, самия овец. Много колоритен изглежда и наистина така си ходи из селото. И всички го познават и много го уважават и казват, че това е наследство. Неговия баща е бил овец, той също. Отзад се виждат и така и черепите на маймуни, които е обула с годините. Това е неговия двор. Там в дълното жена му вареше бира. Тя се вари по особен начин тази бира. От корени, сриват се корените вътре, слагат нещо, въобще нещо оригинално, което човек си струва да опита. А иначе по принцип не е препоръчително човек да опитва от всичко, защото различни болести може да хване така. Не веднъж ми се случва да имам проблеми, но пък какво от това? Особено ако е алергичен и не знае. Разбира се, ако е алергичен и не знае, трябва човек да носи, трябва да се съобразява с тези неща и обикновено местните водачи са добре подготвени. Аз винаги обичам с местни хора да ходя, защото от местни човек може да научиш много. Има хора, които се скитат сами и така нататък. Сам срещнах различни хора, но общо взето е добре да ти казват какво е това, което е пред теб. Аз обичам да научавам новите неща. А най-новите неща може да ги научи именно от хора, които са така добре запознати с обстановката. Както и в България, едно аз да ги разведа по Витоша или някоя планина, а друго някой да каже, идете по планината. Така че винаги търся мнението на местни водачи, а водачи, когато попадна на някой географ, много бързо се разбираме с нещата, за които говорим. Точно тази терминология, за която говорих. Ето ги децата, дошли за вода, това е над вечер, носят вкъщи вода, след което се събират и почват да пеят. Всяка вечер се събират по махала. В това селище имаше 3-4 махали и събират се и почват да пеят. И хубави песни, стари, покрай огън, който са събрали съчки покрай него и така. Завършва вечерта. Няма телевизия там, няма радио. Хората общуват помежду си, много близки отношения между тях. Дечица са застанали за снимка. Някой път и когато пътувам, нося сувенири български, раздавам обикновено мускалчета и в случая бомбони, различни и писалки носят, тъй като в училище им липсват такива неща записано обикновено. Да. Такива дребни неща винаги са ми в раниците, ги раздаваме с моята приятелка на децата и така осъществяваме контакт. Много деца обичат да се снимат. Правя колко страшно много снимки, правя като почна по 30 снимки на някоя група, защото те са много фотогенични и много симпатични. Това е точно на границата. От тук започва пустинята. Ние сме на платото, а долу в ниското започва пустинята. Това е част от областта Сахел, която е гранична между пустинята Сахара и териториите по-на север и запад. Тук е сухо като цяло. Има 2 сезона само, един влажен и един сух, като по влажния сезон пада много малко дъжд, много по-малко отколкото в България. Местното училище е подарено от французите и хората се събират, децата се събират да учат там, което е хубаво и получават някакви основни знания. А на местните пазари, в случая попаднахме в това село, на всеки петък имат пазар, както и ние в България имаме дни в отделните срещи на България, като има пазари. Хората изваждат всичко, което са произвели наоколо. Тези домати, които виждате и всякакви други зеленчуци, всичко това е огромен труд и вода от кладенци, която се вади и се полива постоянно. Всеки дневно се полива, тъй като е много топло, за да могат да се получат тези. Това е труд, който много го уважавам. Истински труд, който хората влагат, за да получат и се радват истински на това, което са получили. И когато имат излишък, го продават. Затова пазарите са им колоритни, но това е и място, където има социални срещи. Хората се събират, разговарят, разбират какво е станало в селищата наоколо и така нататък. И така идват и гости от по-далечни селища. Някакси пазара е деня, в който хората общуват много активно. Навсякъде може да се купят какви ли не закуски, какви ли не така напитки, местни, не са като нашите млада. Ето това малко момиченце държи вода в найлон. Нямат бутилки. И в найлонови пличета водата е налята и се продава на хората, които пътуват по пътищата. А там пътищата голяма част са без асфалт, но си минават коли и така нататък. И децата продават вода. Нещо, което е много важно. Без водата живота е труден в такива райони. Вие се занимавате и с опазване на природата, с екология? Да, значи аз съм ръководител на катедра ландшафтознание и опазване на природната среда и 40 години е тази година от нейното създаване. Занимавам се с това. Аз така дълги години ме интересува замърсяването с тежки метали в околна среда, един от приоритетните замърсители и дори моята дисертация, която от Московския университет е свързана с това нещо. Доста голямо количество проби от различни почви, от различни отложения на реките, занесох в Москва, за да може да направим сериозни анализи, за да мога да мога да установя какви са концентрациите на тези тежки метали и кое е това, което човек привнася към естествените количества, които ги има в природата. Тоест да установя степента на замърсяване. И в това отношение дълги години се занимавам и честно казано, това е един от начините наистина да знаем какво става с нашата природа. Имаме невероятно красиви места, невероятно чисти, но имаме и много замърсени. Това е наследство от миналото. В момента се опитваме да решаваме различни проекти, екологичните проблеми, но това изисква доста финансови средства. С моите колеги от Запад, когато съм контактувал и когато си говорим, става въпрос за това, че голямата екология изисква и големи пари.
в много случаи. Друг път би казал обратното. Малката екология, нашата домашна екология, градската екология изисква и нашето отношение. Много е важно ние сами да си създаваме средата около себе си. Аз се занимавам и с антропогенизирани ландшафти, т.е. ландшафти, природни комплекси, които човек вече е нарушил. Например, ако Софийската котловина, си представете, не съществуваха хората, нямаше ги хората, как би изглеждала като природа? Съвсем друга би изглеждала. Ще ви дам такъв пример. Един известен турски пътешественик Евлия Челеби е пътувал от София за Сливница и е описал, че в ляво и в дясно покрай пътя има големи гори от дъб. Къде ги тези гори в момента от дъб? Отдавна изчезнали. Така че ако си представим, че не е бил човек онази природа и ако сега насложим нашите неща, които сме направили хората в Софийската котловина, ще видим, че може би едва 2-3% е останало нещо естествено от преди 100-150 години. Човек много хищнически и много бързо напредва в природата, иска да използва ресурсите на природата и това безспорно е проблем, защото трябва да го правим, как да кажа, с разум, което се постига трудно. Така че в това отношение нашата катедра се стреми да подготви специалисти, които да решават тези проблеми. Има много добри колеги, които в магистратурата се опитваме в физическа география и ландшафтна екология да дадем това образование, което е необходимо на младите хора, за да съхранят този свят като от природна гледна точка и за напред за следващите поколения. Добре, нека да видим и да. Може би кориците на книгите след малко. Вече сме към края. Тук е река Нигер, една от пешите ми, по река Нигер. Пътувахме в продължение на 3 дни с лодка, която си наехме сами. Плаща определена сума човек, но те включват и изхранването по време на пътуване. Ето живота край реката. Всичко е живот край реката. 1-2 км навътре в ляво и в дясно от реката е пустиня вече. Има оазиси, разбира се, живеят и там хора, но тези покрай реката това е ежедневие. Хората излизат, къпят се, перат постоянно. Въобще реката е живот. И всеки лови риба. Пият вода и ловят риба. Безкрайно количество риба, като ще има в тази река. И хората пътуват по реката с лодките с търговия. Има един хубав град, казва се Мопти. Хубав и интересен доколкото аз го гледам отстрани. Живота в него е тежък, едни огромни пазари за риба, това, което са хванали хората, сушена риба продавате, тъй като сушената риба издържа по-дълго време за оазисите. Идват хората от оазиси с камили, натоварват цели кошове с риба и обратно заминават във вътрешността. Ето, вечер е много красиво. На залез слънце е много, много красива реката. И всички в тези къщички бедни, които виждате, се чуват гласове, някой пее някъде, децата си играят наоколо, отглеждат говеда много. Животновъдството е добре развито в този район, около реката, нормално е. Ето един от красивите залези. Много пъти казвам и на моите студенти, не мога да предам, освен това, което виждате визуално и вашата зрителна памет се развива, но друго е човек да го почувства. Това чувство, за да го изпитате, трябва да бъдете там. Всичко възможно се стремя да ги накарам да повярват, че тази планета може да бъде опозната, колкото може повече, но зависи от тях. Зависи от отношението и това, което си създадат към пътешествието. Затова и нашата специалност е география, може би за да опознаем земята, цялата земя. Да. А това изисква да пътешестваме. Тези две неща се съчетават. И това е хубаво. Това е пак по река Нигер. Има хора, които се гордеят с това, че си имат собствена лодка. Това е чудесно. Просто аз имам собствена лодка, значи имам всичко. Мога да отида от другия бряг на реката, мога да лова риба, с нея мога да прекарам децата си и така нататък. Така че начинът на мисли е друг. Хората в много от тези страни не очакват да получат стипендия, не очакват да получат пенсия, не очакват да получат заплата и така нататък. Просто те изработват своето. Това е хипопотами в езерото Дебо, в което се влива река Нигер, във вътрешността на Мали. И хипопотамите през деня плуват, а през нощта излизат и пасат трева около езерото. Ето и този хипопотам. Много съм щастлив, когато се докосна до дивата природа толкова близко. Обикновено, когато пътувам в пътешествие, включвам много национални паркове и резервати, тъй като се интересувам от това, което е запазено от природата на нашата планета. Има много програми, международни, ЮНЕСКО, биосферни резервати и така нататък, но запазването зависи от местните хора. А местните хора, за да го запазят, трябва да имат знания. Защо е необходимо да се опазва природата, защо е необходимо да бъдат съхранени някои неща, не само заради туризма, но и заради самите тях. Защото има много примери на хищническо отношение към природата, тя си го връща към хората обратно. Да. Нещата са винаги... Няма само една гледна точка, е взаимна. Какъв извод може да се направим като цяло? По отношение на пътешествията, че едно пътешествие е цял свят.
Това е повече от прочетена книга. Когато лично го преживееш, когато ти си вътре главният герой в това пътешествие и когато си прибереш и разкажеш на някого или напишеш нещо, тогава просто има смисъл твоето пътешествие, има смисъл това, което си дал от себе си или си лишил от нещо друго, за да го постигнеш. Пътешествието е живот, бих казал. Просто нещо, което дава сили на човек да продължи по-леко в този свят и така да срещне интересни неща по своя път. Да. Вие умеете добре да разказвате, достъпно. Опитвам се. Да. И се опитвам да го прави с... И книгите, които тази поредица география на континентите и океаните, така беше като идея за христоматия, за средното образование. Започна с първата география на континентите и океани, след това география на Африка, на Южна Америка, на Северна Америка. В момента работя върху география на Азия. Да. Така че това е една поредица, която издателство Булвест наистина поддържа и се радвам така да завършим всичко до края, както съм го замислил като идея. Дай Боже, да. Дай Боже, разбира се. Вътре има части от моите пътешествия, но и много други пътешественици, българи и чужденци, от които най-интересно съм извадил, за да може децата да видят, че тези хора са го преживели наистина, нещо любопитно, интересно и те да се запалят и те да искат да го видят. Това е идеята ми на тази поредица от книги. На кой искате да благодарите? Значи, много бих искал да благодаря най-вече на семейството ми. Майка ми и баща ми са хора. Баща ми не е напускал България. Аз съм бил в 92 държави. И му разказвам всеки път, когато се върна, какво съм видял, за какво става въпрос по света и той много му е любопитно да чуе и да види. Но това е човека, който ме е запалил. Купуваше ми много книги, когато бях малък. Майка ми, която толкова много се грижеше за мен и ми подреждаше и библиотеката и всичко. Аз съм малко разпилян, но благодарение на тях се научих на някакъв ред. Така че на семейство си бих искал да благодаря за това нещо. Естествено и на възможността да пътешествам, бих искал да благодаря и на хората, които ми помагат. И на моите приятели и съмишленици. Много е важно да имаш на кого да го разкажеш, на хора, които мислят като тебе, за да бъде нещо общо, създадено и направено. Добре. Аз благодаря много за това, че направихме предаването. Просто вие сте един и много точен човек. Да, обичам точността. Много я обичам. Да. И искам да пожелая на уважаемите зрители да пътешестват. Разбира се, разбира се. От сърце им го желая. Нека да помечтаят върху картата и след това да го осъществят това нещо. На картата виждаме само зелено, черно, червено и така нататък. Нека това петно се превърна в една реалност от ферия от цветове, когато отидат на място. Пожелавам им го от сърце. Аз ви пожелавам здраве, професоре, и благодаря. Дълги години това, което сте направили, нали, за векове да остане. Благодаря. Дано. Благодаря за пожеланието. Всичко добро ви желая от сърце и на вас. И вие да пътешествате. Винаги сте пред в студиото. Благодаря. Каквото искате да споделите. Благодаря. Каквато искате област. С удоволствие. Уважаеми зрители, гледайте повторението в 17 часа днес и утре в 1 часа.